Аз съм Предатор. Днеска правим едно малко влогче. Или не малко. Тук видяхме ни лапита. Така че ни видяхме слъгнаха някакъв наркоман. А човека е пестовен. Да, не дай споше. Сега ще съм кажа, че те са напили наркомани. Добре, извинявам се. Сега се прави, че играя. Сега се прави, че играя Майнкрафт. О, тя мамите. Ето ги. Знам се, че я захвърля на космата, но сега се почти. Значи, къде почвам? Значи, почвам. Вие сте втория ми влог на нашите съпроведения. Днеска ще палим! Да, ето и Мерсило с нами. Никерия мръсна тона, нито и по-натършала. Имаме с приятели оттам. Само сната са фукат, това свои никеретици са такива. Да, тук вчера видях наш приятел оттам пали, така и така горетата купила. Имаме с там, само са фукат, знаят, така са там истината, че нищо не знаят, нищо не мукат. Да, това са никеретици са такива и сега се върнем, когато почваме да палим. И така хора, върнахме се, ето ги смахат, слънцето тафако напише. Здравей хора, аз съм Крипърбой и днес имам реклама, уж реклама на един канал на MBG 265 абоната. Сега започна война с мен и борих с хейт. Мен ма на хейт, защото не съм сами направил. Ето виждате.